Здравей и добре дошла! Представи се накратко за нашите слушатели. Здравейте и благодаря за поканата. Казвам се Милица, на 26 години съм, родом от Балчик, но в момента живея в Слънчев бряг. В свободното си време обичам да чета книги, да пиша ревюта, а понякога създавам и кратки текстове и цитати, вдъхновени от това, което ме впечатлява. Как откри света на книгите? Светът на книгите открих още като малка. За празници ми подаряваха детски книжки или енциклопедии. И много обичах да ме четат приказки. Като дете обаче не се вълнувах, особено от задължителната литература. Когато пораснах, започнах да чета поредицата Изборът от издателство Егмонт. И именно оттам се роди цялата ми любов към четенето. Постоянно си купувах книги от това издателство и имах цяла етажерка с техни книги. Разбира се, имаше периоди, в които четях по-малко или само няколко книги. Кога реши да започнеш да създаваш съдържание, свързано с книгите, и в началото имаше ли хора, които се опитаха да те разубедят? От доста време се възхищавах на хората, които имат книжни профили, и винаги съм искала и аз да имам такъв, но просто нямах смелост. Всичко се промени през ноември 24 година. Не можех да заспя и тогава, без дори да осъзнавам датата, реших да действам. Създадох свой книжен профил точно на 16 ноември 2014 година. Същата дата, която 3 години по-рано, през 21 беше тежка за мен, защото загубих баба ми между 16 и 22 ноември. Тогава бях прочела книгата Малкото кафене в Копенхаген, подарък от моята най-добра приятелка Мариела. И това ми даде вдъхновение. Качих първото си ревю и реших да превърна болката си в нещо, което ще живее в съдържание, което носи радост и знание. Първата подкрепа получих през нощта именно от Мариела и от мъжа ми. Нямало е хора, които да ми казват не прави това. Сега, разбира се, получавам подкрепа и от други мои приятелки, но специално тогава първата подкрепа беше от тях. Разбира се, имам и хора, които са ми казвали стига с тези книги, но за мен това са хора, които просто не знаят какво означава да се изгубиш в друг свят чрез четенето. Така започна моят книжен свят, който продължава да расте и да ме вдъхновява и до днес. Кои жанрове обичаш да четеш и можем ли да те видим като автор в някой от тях? Обичам да чета романтика и фентази жанрове, които ме карат да преживявам историите по-дълбоко и да се потапям в други светове. Моят ръкопис Обич без думи е най-близък до романтичния жанр. В него съм вплела теми като приятелство, любов и невидимите нишки, които свързват хората дори когато думите липсват. Така че да, определено може да ме видите като автор именно в този жанр. Имаш ли любими влогари и блогари, които създават съдържание, свързано с книгите? Нямам конкретни любими влогари или блогари, които създават съдържание за книги. Вярвам, че всеки от тях е уникален по своя начин, в начина по който говори за книги, пише ревюта и споделя страстта си към литературата. Подкрепям ги всички, защото обичам искреността и отдадеността им. Надявам се един ден и те да подкрепят мен по същия начин. Какво е мнението ти за електронните четци и за аудиокнигите? Не слушам аудиокниги, защото предпочитам да чета. Така се потапя много по-пълноценно в историята, а що се отнася до електронните книги, макар да са удобни, за мен нищо не може да замени усещането за книжно тяло. Обичам хартията, аромата на страниците и самото докосване до книгата. Това е част от магията на четенето. Ами мнението ти за филмирането на книги? Разбира се, когато се създава филм по книга, винаги има разлики, но това не ми пречи да се наслаждавам на адаптациите. Особено много мога да говоря за книгите на Мерцедес Рон и техните филми. Това е нещо, което наистина обожавам. Харесва ми да виждам как историите оживяват на екрана, дори когато не всичко е представено така, както е в книгата. За мен това е просто още един начин да преживея любимия сюжет. Щастлив край или лош край предпочиташ? Разбира се, предпочитам щастливия край, обичам историите, които ми оставят топло усещане и надежда. Дори след трудности и драматични моменти, харесва ми да затворя последната страница с усмивка, а не с тъга. За мен щастливия финал е като награда за всички премеждия, през които героите са преминали. Имаш ли любима книга, която би искала да препоръчаш на нашите слушатели? Имам много любими книги, но особено обичам книгите на Мерцедес Рон и Емили Хенри. Освен художествената литература, харесвам и книги за личностно развитие. Те ме вдъхновяват и ми дават нова перспектива, макар че заглавията им са много, за да посоча конкретни.
Всички тези книги ми носят емоции, знания и мотивация и с удоволствие би ги препоръчвала. Според теб, какви са начините да задържим вниманието на възрастните към книгата? Според мен, за да задържим вниманието на възрастните, е важно четенето да бъде интересно и свързано с реалния живот или емоциите на хората. Историите, които предизвикват любопитство, изненадват или докосват чувствата, винаги ангажират повече. Също така, яснота и краткост в текста, както и използване на диалози или описания, които рисуват картини в ума, помагат да се запази интересът. Моят съвет е: избирайте книги, които ви карат да се потопите в историята, да се смеете, да се вълнувате или да се замислите. Това винаги държи вниманието живо. Вървим към края на 2025 година. Как би оценила своята книжна година? Вървим към края на годината и честно казано искаше ми се да прочита повече книги. Целта ми беше 50, но мисля, че нямам 30 прочетени. Работата, семейните ангажименти и дори паникатаките ми попречиха да отделям толкова време за четене, колкото бих искала. Все пак имаше много книги, които ме впечатлиха и ме спечелиха. Едно от заглавията е "Момичето от фара" на Горан Запрянов. Обичам да подкрепям българските автори и тази година имаше толкова много интересни книги, че ако започна да ги изброявам, ще минат часове. Като цяло нямам книга, която да ме е разочаровала, а четенето ми донесе много удоволствие и нови преживявания. Могат ли твоите последователи да очакват нещо ново през следващата година? Много ми се иска следващата година да започна да снимам ревюта, в които да споделям мислите си за книгите. Признавам обаче, че съм доста срамежлива и понякога оплашен човек. И не съм сигурна дали ще се справя, но идеята ме вдъхновява и се надявам постепенно да преодолея страха си, защото наистина искам да споделя повече с моите последователи. По правило, към края на нашия разговор имаш правото да задаваш въпроси. Ще се възползваш ли? Бих искала да попитам, как решихте да организирате тези разговори в библиотеката? Много се гордея с това, което правите и с начина, по който свързвате хората с книгите. Разговори в библиотеката е една инициатива, която започна, защото аз самия съм завършил журналистика в университета, работил съм като журналист, но съм работил само в печатни и онлайн медии. И за мен беше едно предизвикателство хем да добавя нещо към библиотеката, което е в моята сфера на компетенции, хем да развия някакви нови знания и умения, защото аз не съм заставал пред камера, не съм работил в радио и за мен това е нещо много интересно и нещо, което се търси. Защото когато аз съм се изявявал като автор, виждам, че медиите нямат интерес към мен, но за сметка на това, изявявайки се като автор, аз съм виждал имената на хора, които също пишат. И аз искам да дам трибуна на такива хора, защото може би за мен писането е нещо, което го правя така в свободното си време, от време на време за удоволствие, но има хора, които искат да се занимават с това професионално и на които медиите не обръщат внимание. И аз мога в качеството си на библиотекар да ги подбутна, да им покажа, че някой ги чете, да им покажа, че някой ги следва. И по същия начин реших, че трябва да направим и с създателите на съдържание за книгите, защото това, което правите вие, е нещо много красиво. Ние не можем да изкараме младите хора от социалните мрежи, но нека когато са в социалните мрежи да намират някакво образователно съдържание, като това, което създавате вие. И следователно разговор в библиотеката беше измислил точно за това, за да можем да бъдем един мост между автори, между читатели, между създатели на съдържание. Нали, аз не харесвам думичката критик. За това просто такива хора, които се занимават с книги, без значение дали го правят професионално или любителски, и да можем да поставим основите на някаква общност в края на краищата. Дори да не е формална, просто така да покажем, че в България има хора, които мислят, че в 21 век четенето, дори да не е модерно, трябва да стане модерно. Какво би пожелала на нашите слушатели? Пожелавам на всички слушатели преди всичко да са здрави и да продължават да четат. На тези, които все още не са открили магията на четенето, им пожелавам да се потопят в тези вълшебни светове. Благодаря на всички за подкрепата. Знам, че ще има хора, които ще ме слушат и това много ме радва.